много интересни хора и сюжети е намерила и Зорница Илиева от Велико Търново за този телевизионен сезон. Тя ще ни срещне сега с една невероятна млада жена, която 8 година се грижи за любима на целия град панорамна тераса. Чистия. Защо мястото остава чисто само няколко дни? И защо Зори и операторът Диан Алексиев, между другото новото попълнение в екипа на България 60 минути, с такъв ентусиазъм и такава широка усмивка разказват за една история, в чиято основа стои проява на вандализъм в крайна сметка. Сега ще ни каже самата Зорница. Зори. Здравейте отново. Тази тераса в сърцето на Велико Търново е построена по един специален архитектурен проект преди доста години. Тя е направена наистина издарена напред, така че да може всеки не само да гледа тази прекрасна панорама, а в Велико Търново да си направи и селфи. Тоест една модерна тераса. Тя е любима, известна, постоянно идват тук и търновци, млади хора и туристи, но, както ще ви покажем подробно, пък и вие ще видите от снимките, стъклото, което точно трябва да се действа да си направим оригиналните снимки, постоянно се цапа по този начин. И ето героя на нашето включване е Марта Павлова. Здравей, Марта! Здравей, Зори! Искам затова такава широка усмивка, защото това е наша тема на предаването. Анонимните хора, които цапат, и истинските хора, които не са анонимни, които чистят след тях. Не уморно, скромно. Ето един такъв голям герой. Въобще може да кажем, че ти осинови тази тераса. Може би си първият човек в България, който си осинови тераса, за да може тя да е на разположение чиста на всички нас. Разкажи ни за тази идея, колко години я чистиш, следиш, обгрижваш тази наша любима тераса. Да, аз съм Марта и това е моята тераса. Беше преди около почти 6 години, когато на една разходка с моя тогава 2-годишен син попаднахме тук и видяхме ужасно състояние. Аз реших, че това е отвратително, при положение, че наистина на тази тераса ежедневно идват много туристи, много деца, юноши и възрастни хора и си правят снимки и би било много жалко това да е спомена за Велико Търново, да остане по този начин. Иначе държа да кажа, че имам много приятели художници и изключително много уважавам стрит арт изкуството, но не и... Нищо общо няма с това. Даже може така да застана аз настрани, за да може операторът и да показва, че няма нищо общо с изкуството, тая мацаница. И така вече много години, когато мога, когато имам възможност, но старая обикновено да покрай някой празник, дали ще е 24 май, дали ще е 1 ноември, или някой значим наистина празник, и мой личен включително, да идвам. Отнема ми около 20 минути, 10 лева и един маникюр, за да почистя. И всъщност, наистина след това, дори за тия 20 минути винаги се намират хора. Аз гледам да идвам рано, но винаги се намират хора, които идват, благодарят ми, някой път, даже някой пожела да ми купи кафе, аз няма нужда, благодаря, аз не го правя за... Случват се хубави истории. Аз ще те помоля, докато говориш, Дидо просто нека да продължи да показва терасата, а пък ние ще направим, това не е никакъв експеримент, просто ще се възползваме, че сме живо предаване и докато говорим, Марта ще направи това, което е правила вече десетки пъти на нашата любима, но не и на усиновена от нейна тераса. Ето така се случват нещата. Така, кажи ми, имаш ли нужда от помощ? И предлагат ли ти хората помощ? И колко време оцелява терасата, след като изчистиш напълно? Това ми е един от най-тъжните въпроси. Много пъти съм чула, но защо го правиш? Това е безсмислено. Действително, последния път беше август, за Варуша 48 го направих. Точно 2 дни беше. Точно 2 дни беше чиста. И въпреки това, аз пък съм решила, че няма да се дам. И това си е моята тераса. Иначе, наистина, понякога имам и приятели, които идват и ми помагат. Семейството ми, сина ми, естествено. От друга страна, имам и непознати, които ми предлагат. На един от най-сладките случаи беше, докато раждах миналата година третото си дете, една моя близка приятелка, заедно с нейния син, бяха дошли и бяха почистили като подарък към нас. Понеже знаят колко е важно за мен. И ми беше страшно мило. Благодаря ти, блага. Наистина беше много сладка изненада. И така, ето, всъщност наистина не отнема кой знае колко
Време. Нямам думи, Марта. Ние ще те оставим тук да си допочистиш тераса, защото това не е само за пред телевизията. Само изправи се, ако обичаш, да покажем. Ето това наистина е тераса на любовта, на катинарите, на хубавите селфита и въобще тук цялата околия в идеалния център на Велико Търново е изпълнен с такива романтични тераси с пейки, които най-редовно се чупят, драскат и хора като Марта се грижат това да се променя. Това да се променя в нашите глави. Едно послание на финала сме. Всичко е любов. Обаче само искам да добавя, както Кърт Вонекът беше казал, всичко е любов, но не е лошо да има и повече добро възпитание. Ами, това е от Велико Търново, затова имаме усмивки на лицата си. Желаем ви да бъдете като Марта. Да бъдем като Марта. Това е. Гледам ви, Зори, и ви се радвам и си мисля, че тази история, която разказа току-що, си заслужава направо да попадне в новата ни рубрика "Всичко е лично", защото това е личната мисия на Марта. Колкото и да е мъничка тя променя света си по този начин. И винаги ще има хора, които оставят грозни следи от собственото си съществуване и такива хора, които оставят хубави следи от съществуването си.